Още едно филмче за Батруси. Батруси, това е нашата мивка. Виж. Това сякаш е риба. Нали знаеш колко е дълбока? Не е от най-дълбоките. Зрителна измама. Ужас. Ето, ще снимаме Меркулета. Виж колко е щастлива. Сега трябва да изчисти всичката и да я прибере в хладилника. Ето го и Коко. Жеко вече пие бира. Забравихме днеска бира и гати мъката, затова излязахме по-рано. Стелче, махни на Войчо си. Махни му на Войчо си. Ето пак да видиш. Я да видим Стел, махни му. Дай му една целувка на Войчо. Дай му една целувка. Нищите целувки. Ето е рибката. Ето е Стела. Ето е Стела до рибата. Не знам какво да правим. Да отидем до пазара да я продадем ли? Нещо такова трябва да измислим. Хубаво, трусайте. Вземи се едно билече и идвай.